много 4 групи, родители с такова желание водеха децата. Съжалявахме само, че не можахме да съберем и всички деца. Не можахме. Имаше толкова много деца. Желанието на родителите беше много голямо да бъдат децата им в детска градина, която е нова, открита и за времето си беше една от най-функционалните сгради тогава. Виждаме, че в двора на детската градина е имало басейн. Вие използвали ли сте този басейн? Много пъти. Учителките ще кажат. През лятото сме правили слънчеви бани на децата. Имаше една ракета пълна с вода, а после пълнихме басейна от чешмата и при най-големите горещини за децата беше велико щастие да влизат във водата и да играят вътре там с топките, да се пръскат с водата. Голямо удоволствие изпитвах. Има ли някакъв момент, който никога няма да забравите, когато сте били директор тук? Ами, има много моменти, и добри, и по-лоши, но съм се стремяла винаги да забравям лошото, да минава по-бързо. Но имам толкова красиви спомени от откриването на детската градина до пенсионирането ми. Не мога да ги изброя, да кажа 2, 3, 5. Винаги съм идвала в детската градина с най-голямо удоволствие и знам, че ще срещна усмивките на учителките и на целия персонал. Кажете ни нещо повече за откриването, как беше открита детската градина, какви гости бяха? Ами, беше голям празник, не само за учителките, за нашия колектив, но и за целия град, защото се направи първото заведение, първата сграда за детска градина. Тържеството за организирането, за провеждането и Общинския съвет, и родителите оказаха много голяма помощ. Имахме много гости. Беше от София Пеко Таков, от Плевен имаше, от Общинския съвет, от партията тогава. Много хора имаше тогава. Много. Целият двор беше пълен, нямаше къде, макар че времето беше студено, нямаше, дето се казва в този израз, яйце да хвърлиш, няма къде да падне. Много народ. Валеше с чадърите, но всички, а децата облечени празнично на този вход бяха строени с програмата. Направихме тогава запис на цялото тържество. Съжалявам, че мина толкова време и не може да се пусне този. Какво ще пожелаете сега на 35-я рожден ден на детската градина? Ами ще пожелая още по-големи успехи в възпитателната работа. Поддържам мнението си и се възхищавам на старанието на всички учителки, начело с директорката госпожа Христанова, да бъдат едно от заведенията водещи в целия регион, а дай Боже и в целия окръг. И с по-големите слуги. Радвам се. Благодаря. Друг гост на днешния рожден ден на детска градина Слънце е музикалната учителка, която е започнала в детската градина. Искам първо вас да ви попитам, каква музика слушаха тогава децата, различава ли се от днешната? Ами, музиката винаги си е била хубава за времето, когато аз бях музикален ръководител от
откриването на детската градина звучеше по друг начин, сега модернизирана. Децата са винаги обичат да пеят и така че дали ще бъде по-модернизирана или от стари. Даже понякога и старите песни харесват много повече децата. Така че музиката си е винаги музика. Винаги децата обичат музиката, независимо каква е тя. И с радост са ме посрещали. Много празници сме провеждали, много тържества, много концерти. Така че има с какво да се похвалим. Имаме много записи, имаме много снимки от тържества, от концерти в салона на читалището сме ги провеждали. И... Има ли песен, която така се предава през поколения, която ще остане вечно във вашия репертуар? Мила моя мама ми подсказват учителките. Аз винаги съм се старала да разнообразявам репертуара и смятам, че не мога да кажа коя е най-хубавата песен, защото всяка е хубава за себе си. Кажете ми вие нещо, как виждате сега учебния процес, който се води и преди това? Има ли е разлика в него? Малко съм се откъснала, не мога да кажа, но по-рано като че ли по-голяма така в града ни канеха по различни поводи. Сега като че ли по-някакси се затвориха в детската градина, но това не значи, че не работят и децата не обичат музиката. Вие какво ще пожелаете сега за рождения ден на детската градина? Пожелавам на всички колежки да работят така усърдно, да звучи много музика в детската градина и когато минаваме тук да ни прави добро впечатление и да ни канат на 50-я рожден ден. Пожелавам го и аз. Благодаря. За да може примерно 2-3 въпроса да извади на един. Ще след нас до Георгиева за кораж тук. Галя, сядай, няма да снядай. Седай. Нищо бе, не се притеснявай сега. Лошото не му пречи. Нищо, седай. Сте до Георгиева. Госпожо Георгиева, вие сте една от в момента работещите учителки в детската градина, а и сте започнали от самото й откриване. Кажете ми вие нещо за децата. Как се чувстват те сега в момента и дечицата, които започнаха и прекрачиха първи прага на детската градина? Има ли разлика? Значи искам само да кажа, че когато започнах в тази детска градина, бях на 21 години. Сега не казвам на колко съм. Обаче разлика в децата няма. Тогава бяха плахи, когато влязоха в първия учебен ден. И сега бяха плахи на този 15 септември. Но след като мина една седмица, станаха весели, жизнени и плачливи, когато си отиват вкъщи вечер. Защото тази градина, не искам да казвам пресилено, но тази градина стана техния дом. И да не е силно или така, да не го звучи много екстравагантно. Просто тази градина е дом и за нас. И когато се отида в къщи и съм в отпуск, на третия ден започвам да ги сънувам. Не знам, когато се пенсионирам, сигурно ще трябва да обикалям около градината. Значи с 3 думи, какво дава детската градина? Дава енергия, възпитание и любов. А сега пожелайте нещо за празника. Първо на всички родители да знаят, че в детската градина не идват децата да се хранят, а те идват да се възпитават и да бъдат колектив. И на всички хора, които си водят децата, да са щастливи, че са дошли при нас, а на колегите и на директора да са все така жизнени и отзивчиви. Живот и здраве! Благодаря. Госпожо Христанова, вие сте директор на целодневна детска градина Слънце и днес празнувате. Кажете ни
Как ви изглежда този празник? Тъй като това е 35 години, не е юбилей, но все пак. Как се чувстват и децата, и учителите? Всички сме много щастливи, много очаровани, много се радваме и сме готови да празнуваме един наистина голям празник, така да го празнуваме като юбилей. Много ми е приятно, че сред нас първата директорка, другарката Чичева, пред която аз лично се прекланям и която за мен е била пример и е оставила такова наследство, толкова много е дигнала летвата, че след нея просто тази летва не може да пада надолу. Благодаря на целия колектив, който тя, ето госпожа Георгиева още е при мене и други учителки, които са от нейната школа. Сега нали, по по-различен начин се опитваме да работим, но пак сме в екип, така както и те са били в екип. Много ми е приятно, че на нашия празник и председателката на нашето настоятелство Галина Петкова и цялото училищно настоятелство. И много сме щастливи, че те са съпричастни на нашите проблеми. До нас за абсолютно всичко. Благодарим от сърце. Кои са хората, които са оставили някаква диря тук в детската градина и така няма да се забравят? Мисля всички. Мисля всички, когато се пенсионират от детска градина, Митко Палузов беше, Слънце, не се чувстват добре. И искат винаги и винаги да идват и на нас също ни липсват и са добре дошли. А вие какво ще пожелаете за рождения ден? Пожелавам на детската градина да е пълна с деца. Пожелавам учителите и целия колектив да работим все така заедно в името на децата, защото много ги обичаме. Благодаря. Госпожо Христова, и вие днес празнувате. Госпожо Христова, и вие днес празнувате 35 години от създаването на целодневна детска градина Слънце. Кажете ни как се чувствате днес на празника? Днес на празника се чувствам не много добре, не много комфортно, защото се чувствам доста остаряла и спомените по детската градина все пак брънуват у мен. А какво ще искате да пожелаете? Искам да пожелая на колегите все така колектива да бъде сплотен, да се грижат все така за децата добре, всичко да минава така, както сме учили и както работим. Благодаря ви. Честит рожден ден! Здравей, здравей ти желая! Честит рожден ден! Честит рожден ден! Празника си зная! Да, може, но ти как се казваш? Аз съм Незнайко! Пък аз съм Многознайко. Приятно ми е. Приятно ми и на мен. Извини ме за малко Многознайко, но аз имам една трудна задача. Трябва да намеря една торта. Ти виждала ли си торта? Виждах я, но не мисля, че е само за теб. А вие кои сте? Многознайко, кои са тези? Това са децата от целодневна детска градина Слънце. Надявам се, че не обичат торта. Обичат! Обичат децата! Чуваш ли колко много обичат децата торта? Жалко, мислех сам да си я изям. Слушай, дай да се разберем. Тортата е за всички деца на детската градина за рождения ти ден. О, рожден ден? Това е много хубаво. На колко години става детската градина? Как? Деца, знае ли от вас някой на колко години става детската градина? Детската градина става на 3
25 години? Да! Не са много. Тя е на толкова години, колкото за и вашите майки. А те са млади, хубави, нали? Да! Красиви с вашите ръчички. Моля госпожите да дойдат да помогнат. Добре. Някой подвителната група лайк да не помогнете. И на ряпа, госпожо. И ряпа! Коя приказка ще ни покаже децата от Мики Маус?
при мен е герой. Я да видя внучка, котик, учи, баба, всичките